Здравейте! Отдавна не съм правил коментар, ето сега една вечер ми хрумва да направя коментар. Просто от друга страна не ми се и пише. Не съм добре със здравето, настинал съм. Но, както и да е, чета тук в интернет, попадам на една статия. Крадецът вика: дръжте крадец. Позиция на НДСВ в отговор на публикация в днешния брой на вестник 24 часа на Иван Костов. И почват, цитират един така отказ от коментара на Костов. Държавата започна война с мафията. Поздравявам за смелостта и мъжеството премиера Борисов. Така. Силно и безусловно ги подкрепям и настоявам да стигнат до край, да върнат държавата обратно на хората. Като премиер се мъчих да вода тази война без подкрепата на прокуратурата и не я спечелих, казва господин Костов. Организираната престъпност и държавна сигурност доведоха Симеон Сакскобургготски и чрез него и Доган превзеха властта. Последните 8 години мафията използва тази власт, за да се окопае дълбоко в политическата система и държавните институции. Продължава още бившият премиер. Значи ето това ги е изкарало от равновесие НДСВ, симеоновистите. До така степен са се разгневили, че по-нататък изпадат в истерия, което, знаете ли какво, от позицията ми на психолог означава така несъзнавано признание, или как да го нарека, те без да искат с гнева си потвърждават колко е прав Костов. Всъщност, ако не беше прав, нямаше да се разгневат толкова, но понеже са много гневни, показва техния гняв правотата на бившия премиер Костов. Аз тук даже бих се казал, че се водя от древната римска максима: ти ще се гневиш, о Юпитер, следователно аз съм прав. Сега, надолу няма да ви занимавам с какво са казали, че Костов бил не знам какво покровителствал, Алексей Петров, Филчев бил и така нататък. Значи, заглавието "Крадецът вика: дръжте крадеца", сякаш заглавието отговаря точно на това, което правят симеоновистите. Аз това го видях в блога на Борислав Цеков. Значи, бръкнал им е дълбоко в душата и така се жестоко ги е наранил. И тази истина, която казват така, им е неудобна, че се превъртели направо са превъртели и вече почват да повтарят с целия онзи репертуар, който хорово медиите по времето, което те управляваха, след това и с Станишев, повтаряха до втръсване. Костов бил създал мафията и не знам какво си, не знам що си, приватизация, всички уния неща, които Филчев ги повтаряше, заедно с приятеля си Кеворкян, заедно с Слави Трифонов и, разбира се, срещу заплащане. Не е тук така. Ето тия неща, тази публикация ме така предизвика да кажа мнението си. Разбира се, че ако не бяха даже обърнали внимание, те се смятат задължни да реагират, обаче аргументацията им е много слаба, че не са такива, за каквито Костов ги представя, обаче има много неща, аз сега тук не мога да изреда всичките, които показват, че те наистина са били на страната на мафията в тия 8 години, че мафия и държава се бяха така в една симбиоза вързали и прочее. Ето да речем, Филчев беше прокурор и по тяхно време. Сега се вижда какво е представлявал Филчев. Те, разбира се, тогава не са имали изобщо намерение да направят нещо в борбата с организираната престъпност. 4 години управляваха. Защо нищичко не направиха? Сега пък и те подкрепили Бойко Борисов в започната битка с организираната престъпност, с мафията, и Костов подкрепя.
А се оказа, че хора, които са били много удобни на НДСВ, от типа на Филчев и прочее, които са повтаряли се едни и същи приказки по адрес на Костов, пропагандни, които им бяха много изгодни, а всички тия неща, разбира се финансираха от същата тази мафия. Виждате ли какво преплитане се получава и нещо като Гордиев възел, който трябва да бъде разсечен. И нещата сега са дошли до там, до разсичане. И много ми е интересно това и този момент искам особено внимание да обърна. Значи, в започналата война вече с мафията се получава едно ясно разграничаване. Ето сега НДСВ се нареди без да иска, без да си дава сметка, че де-факто с това изявление си признава причастността към мафията. Това лицемерие, че подкрепят Бойко Борисов, абсолютно не отговаря. Те, ако имаха някакво намерение да го бяха направили това, което Бойко Борисов сега прави, тогава. Та показва, че НДСВ, без да иска, си отива там, където Костов им е посочил място. Те бяха доведени от мафията тук. Те бяха много удобни. Те служиха предано на мафията в странната симбиоза и така нататък с мафията. Облагодетелстваха се, действаха като мафиоти. С известни изключения. Там идеалисти винаги е имало някакви, макар че много ми е съмнително. Не искам просто да подвеждам всички под една категория. Може и сред царистите да е имало някакви такива вятърничави, но не вярвам. Ето НДСВ и симеоновистите, без да искат, отиват от другата страна на барикадата. Те са лицемерно заявяват, че са против мафията, но де-факто тяхната злобна реакция сега показва, че са нещо като защитници на мафията, обаче разбира се няма това достоинство да го признаят и сега ще увъртат. Тяхната хич не е просто. Сидеров онази сутрин пък го видях също, той се нахвърли срещу Костов в едно предаване и се опита да сложи, клин, да забие клин между Костов и Бойко Борисов. Като сега в момента нещата както са потръгнали, всички тия действия, които са угодни на мафията, явно са и финансирани от мафията. Сидеров безсрамно явно е човек в политиката, който е способен да изпълнява всякакви мръсни поръчки. Значи той зае тая позиция. Ян Янев, да не говорим за него. Ето сега и НДСВ се наредиха. Оказва се, противници на мафията, сега да видим в НДСВ как се развият нещата. Обаче има една така надежда да се... БСП, разбира се, сред БСП-арите може и да има някакви хора, които по идеалистични пробуди са против мафията, но огромната част от тях си живееха в тази странна симбиоза с българската мафия, с организираната престъпност. Ето сега и техният лидер се оказа дълбоко свързан с бандитите. Това исках да кажа. НДСВ са много интересни с тая своя реакция и се изобличават сами така, както никой не би могъл да ги изобличи.